Ами, на едно такова малко място, защото мястото е малко за нас. И съм убедена, че са водени от нещо, което наистина си заслужава. От мисълта, че може да живеем по-добре. Че тук, в тази зала, има хора, които могат да направят живота в българския Северозапад по-добър, по-хубав и да ни дадат хоризонт. Хоризонт, към който всички ние се стремим. Аз съм изключително развълнувана, първо, защото говоря пред толкова много симпатизанти от Монтана. Второ, защото говоря в един исторически момент. Мина първият вот на недоверие на един кабинет, който тръгна с огромни заявки и за по-малко от 6 месеца се сгромоляса в прахта. Ако днес се върнете назад и изслушате всичко, което са говорили по своите предизборни срещи, всичко, което беше написано в техните обещания, ще разберете защо то е невъзможно да се случи. Защото тези хора базираха кампанията си на внушения и на лъжа. Няма как да не завършат с вот на недоверие. Няма как да не доведат държавата до онова състояние, след което всички да се чудят, трябва ли ни да управляваме. Защото всеки ден се срещам с тях. Има и млади, ентусиазирани хора. Но само с ентусиазъм не става. Има и добри хора, добри за съседи, но не стават за управление, не могат да вземат решения, не могат да носят отговорност. Просто Кирчо показа, че нещата не са толкова прости, колкото е самият той. Това, което ни донесе... Това, което ни донесе, ще плащаме всички през следващите няколко години. И аз не го казвам с радост. Казвам го с притеснение, защото зная, че онази стабилност, която беше постигната през последните години, отново е захвърлена в кофата за буклук. Асен Василев е човек, който имаше претенцията, че може да управлява финансите на държавата. Може би искаше да ги управлява по начин, по който управлявал финансите на своите съдружници, докарвайки ги до фалит, ограбвайки ги и стигайки до някакъв арбитражен съд. Може би за него управлението на държавата е правилно, когато той усвои средствата и направи онова, което е преценил. За голямо съжаление обаче, когато поемеш отговорност да управляваш, ти не управляваш парите на своите партньори. Управляваш парите на държавата. Трябва да можеш да се грижиш за всички. Трябва да помислиш не само за онези, които искат, но и за онези, които имат нужда. Направеното от тях през последните не 6 месеца, през последната година и 2 месеца, защото Асен Василев е финансов министър от кога? От май месец миналата година. Ако той имаше качествата, знанието и уменията, сигурно нямаше да бъдем в такова състояние, в което държавата ни се намира днес. И кой по-добре от господин Борисов може да ви обясни какво е финансовото състояние на държавата? Защото това е първият и може би единствен лидер от новият преход, който направи нещо за Северозапада след обществен натиск. След като гражданите показаха, че искат. Но го направи честно, почтено, зададе графикът на всичко, което трябва да се случи и изпълни своят ангажимент по начин, по който могат да му завидят много държавници. Затова спечели във Видин, във Враца и в Монтана една огромна маса от хора, които винаги ще му бъдат предани и благодарни. Благодарни за жеста, благодарни за желанието, и които ще го подкрепят, за да може да довърши онова, което започна в края на последния си мандат. Аз не се съмнявам в способностите на колегите от парламентарната група ГЕРБ-СДС. Искам да ги аплодирате всички. Защото сред тях открих страхотни хора, уникални професионалисти,
Някои са мълчаливи, други говорят повече, трети просто правят нещо. Но всичките знаят какво правят, знаят как трябва да го направят. Не се съмнявам в техните възможности, не се съмнявам в техните умения. Не се съмнявам и в това, че те няма да направят 4 тунела под Петрохан или някъде на друго място в рамките на следващия мандат. Но ще направят тунел под Шипка и ще приключат процедурите за тунел под Петрохан и ще имаме избран изпълнител в края на техния следващ мандат. Те ще направят възможното. Много е важно човек да прави онова, което е възможно и да може да разпределя ресурса и усилията си. Благодаря за подкрепата, за вашата подкрепа. Благодаря за подкрепата на онези хора, които са зад гърба ми. Много е важно да знаеш кой е зад гърба ти. Много е важно да вярваш на тези, които са до теб. И аз съм изключително радостна, че днес в Монтана се събрахме с надежда. Знае, че всички вие си мислите едно. Какво ще се случи от тук нататък? Може би идват избори. Да, идват избори. Ние минахме през една година на няколко избора. Бяха трудни, тежки. Успяха под една или друга форма различни формации да прилъжат хорското доверие. Научете се да гледате онова, което е реално, което може да се случи. Ще пестим обещанията си и няма да направим 5 моста на Дунав. Не защото не искаме, а защото не иска румънската страна. И когато правиш мост над река Дунав, трябва и онзи отсреща да иска точно толкова мостове и те да са възможни за изпълнение. Няма да ви обещаваме безкрайно много розови сънища, но ще ви обещаем едно. Ще бъдем честни и почтени и ще бъдем винаги до вас. Ще направим всичко възможно да възстановим онзи баланс, който беше загубен. И няма да е лесно, държа да знаете. Ще има моменти, когато ще се взимат решения, които не са популярни и не са приятни. Но силният лидер и онези хора, които знаят какво и как правят, могат да вземат такива решения. Така че аз ще разчитам на вашата подкрепа и ще бъда винаги до вас. Благодаря ви още веднъж за това, че сме всички тук заедно. Скъпи приятели, уважаеми господин Борисов, уважаема Монтана. Първо, много се радвам, че за втори път сме заедно. Казвам за втори, защото миналия път една от кампаниите ни започна именно от тук. От вашия прекрасен град, чието отношение и днес е лакмус за това, което прави политическа партия ГЕРБ, за което аплодисменти за вас. Макар ние да се чувстваме еуфорични, в добро настроение и постигнали нещо добро, истината е, че вгледани в това, което е полезно за държавата, ние нямаме много поводи за добри емоции. Да, мина вота на недоверие. Да, това е първото правителство в демократичната ни история, което падна с вот на недоверие. Но защо? Как се стигна до този момент? Стигна се, защото то е некадърно. Стигна се, защото задълбочи всички кризи, които в момента Европа вече се справя с тях. Стигна се, защото всички ние обедняваме. Стигна се, защото не можем да си плащаме сметките. Стигна се, защото младежката организация на ГЕРБ се оказа виновна за цените по бензиностанциите. А това не са поводи за радост. Това означава, че нещо някъде много тежко се е счупило. Държава, в която управлението и превърна в свой слоган, че корупция е всяка далавера, в която не участвам аз, означава, че някъде много е сбъркала по пътя на своето демократично развитие. И ако трябва да погледнем генезиса на последната една година, ще стигнем до много неприятни заключения. Заключения, които ни навеждат на мисълта, че още доста път трябва да се извърви, за да превърнем процесите в необратими. А това, което политическа партия ГЕРБ в последните 12 години правеше, бе именно това. Да достигнем до една точка, от която да няма пречупване. Да не може някой да ни върне отново 30 години назад.
Но това, което видяхме, за съжаление, е именно обратното. Видяхме парадокси, в които лидера на бившата комунистическа партия, настояща социалистическа, да бъде аплодиран на жълтите павета, докато министър-председателя, антикомунист уж и демократ, прави знака на победата. И всичкото това под бурните аплодисменти на част от публиката, но и освиркванията на друга. Същите тези хора, които говореха за мафия и за коалиции, днес мълчат под лидерството на господин Борисов, който направи решителната крачка за това наистина Западните Балкани да станат интегрална част от Европа. И тази крачка я направи той, ГЕРБ, вие и никой друг. Никога процесът нямаше да стартира, ако през 2017 година отново Бойко Борисов като министър-председател не беше съзрял полезността и добавената стойност от това тук на Балканите ние да имаме проспериращи и модерни държави, защото много грешно схващане е, че тогава, когато само ти си добре, е достатъчно. Не, за да си добре ти, трябва да са добре съседите ти, трябва да са добре тези, с които си обграден, приятелите ти. Ти сам не можеш да постигнеш нищо. И това е, което ние правихме през всички тези години тук в района на Централна и Източна Европа и на Балканския полуостров. Не само България да бъде силна. И тя беше. Лидираше процеси не само тук, но и отвъд океана. Но тя направи така, че и нейните съседи също да живеят в просперитет и развитие. И именно този процес ние сега продължихме, защото в държавата, на ниво министър-председател и парламентарно мнозинство, нямаше смелост, нямаше доблест, нямаше решимост да се излезе и да се сложи на масата ясен приоритет в какъв свят ние искаме да живеем. И тук, между впрочем, няма как да не спомена за една поредна неравна битка, която Кирил Петков проведе с българския език. Битка, в която българския език, за съжаление, не спечели. Но той даде едно интервю за британския вестник Guardian, което, вероятно, всички вие вчера сте проследили, и което, между впрочем, стана повод за много други интересни интерпретации от негова страна, но в него забележете. Той казва да не дойдат съкън служебните на Радев, неговия откривател, създател и отец в политиката, защото ще спрат доставките за Полша. Ма кои доставки, уважаеми господин бъдещи бивши премиер? Доставки във вътрешната общност, които единствените, които биха могли да бъдат, са на оръжие през Полша към Украйна. Същите тия доставки, които ти се кле месеци наред, заедно с твоя коалиционен партньор и майка в Народното събрание и Държавното управление Корнелия Нинова, че сакън и един патрон да мръдне за Украйна, тя си тръгва, коалицията си тръгва, правителството пада, но за да може той целия конструкт, корупционен, сплотен от всякакви измамни схеми, лъжи и измами да продължи да се движи и да съществува, те отново по тяхната любима схема чрез посредници, през Полшата за Украйна. Няма лошо. Ние трябваше да помагаме на нашите приятели в Украйна. Не ме разбирайте погрешно, но трябваше да го направим по ясния, прозрачен и институционален начин, който предложи ГЕРБ в парламента. И тогава отново измихме техните очи, когато с решение на парламентарната група, която стои зад мен, им дадохме мандат. Дадохме им инструмент в ръцете, с който да отидат в Европа и да не се червят. Проиграха го. Отново го скриха и го заметоха под лъжите, които обаче вчера с интервюто на Петков в Guardian лъснаха. Между другото, няколко месеца по-назад и New York Times каза същото, че чрез разни заобиколни пътища от тук, от таме, типично за тази коалиция, се изнася в крайна сметка оръжие за Украйна. И тогава Корнелия Нинова си затрая. И тогава, за да се закрепи, за да не така, нещата си продължиха по своя стар и изпитан начин, за да стигнем до момента, в който да се чудим сега каква, взимам тук цитат от един приятел и колега, специална операция ще трябва да проведем в Министерство на икономиката, за да я изкараме оттам. Защото тя се е вкопчила там в катедрата, сигурно по-здраво и отколкото аз в тая пред мен. Но така или иначе, комунистите така знаят да боравят с властта. Затова ще я пусна, за да не показвам как Корнелия Нинова се е хванала в катедрата. И представете си да завършим с това. Още един
фронт, който си откри министър-председателя, за да завърша с третия и последен, който ще му е окончателен. С неговия откривател Радев. Вчера отново в същото интервю той каза, че заради начина, по който евентуално предполага, че ще управлява служебното правителство, ще се възстановят договорите с Газпром и, забележете, ще се върне рубладжийството. Той казва, цитирам ви, руската пропаганда е създала силен стимул за политици като Радев. Е, уважаеми господин министър-председател, само преди 6 месеца стояха снимките, спомняте си, с вас сме господин президент. Вие бяхте новите, вие бяхте ексклузивните, вие бяхте уникалните, промяната. Промяната, която днес казва, че ще се стигне до рубладжийство и не искам онзи отсреща да се разплаща с фирмите. Това е състоянието на институциите в момента. Това ще завари бъдещото правителство на ГЕРБ след предсрочните парламентарни избори. И отново завършвам. Не, това не е добре за държавата. Това не трябва да буди в нас радост, а безпокойство, защото ние сме отговорни хора. Ние сме хора, които знаят, че когато дадат обещания и поемат ангажименти, така както каза и Роси, ще ги спазят. Затова ние няма да ви обещаем нито тунели, нито мостове, а ще ви обещаем онова спокойствие, онзи стандарт и онази стабилност, които имахте преди около една година. Това може ГЕРБ. И помнете, с победата не се изчерпва всичко. След победата идва следващата стъпка. Тази победа да бъде актуална поне в следващите още 20 години, за да не може това безумие, за което си говорихме, да се върне. Здравейте, скъпи приятели от област Монтана! Благодаря ви за тази невероятна енергия, която има в тази зала, за това, че толкова много хора сте тук днес, в този съботен ден, и сте дошли да изкажете вашата подкрепа и да чуете това, което ние искаме да ви кажем. Миналата седмица беше изключително важна за България, защото най-накрая си отиде едно правителство, което беше вредно за България, една фалшива коалиция, която не можа да роди нито едно смислено решение, което да промени по добър начин живота на хората. Следващата седмица обаче е още по-важна, защото следващата седмица ще се приемат бюджетите на Държавното обществено осигуряване, на Здравната каса и бюджетът на държавата. Това правителство си отиде заради липса на добра финансова политика и ние всички видяхме провала на Асен Василев като финансов министър. Един човек, който дойде с огромно самочувствие, с много голям патос, един човек, който имаше претенции без покритие, може би това е истинската абревиатура на Продължаваме промяната, и този човек предложи най-лошия бюджет, който ние сме имали през последните 30 години. Ние се опитахме да направим нашите разумни предложения и искам тук пред вас много ясно да заявя, че каквото и да слушате от телевизионните екрани и от Корнелия Нинова, и от хората от Продължаваме промяната, и от всички останали от бившите вече управляващи, трябва ясно да знаете, че политическа партия ГЕРБ винаги е била за увеличаването на пенсиите на пенсионерите. Това, което ние сме предложили, е 15% увеличение на пенсиите от 1 юли и съответно запазване на добавката от 60 лева до края на 2022 година. Това, което съответно Продължаваме промяната иска да направи обаче, иска да направи тази добавка вътре, да вкара вътре в пенсиите, но за сметка на това, това ще струва 3,7 милиарда лева следващата година и 4,2 милиарда лева през 2024 година, и това не е толкова далече. Всъщност това, което Продължаваме промяната иска да направи, е да даде повече пари в момента на възрастните хора, но да ги вземе следващата година обратно от работещите хора, от синовете и децата им, от внуците им, като вдигне данъците и осигуровките и като направи така, че да се взимат по-големи заеми, защото срещу тези високи плащания в момента предизборни, които те искат да направят, не стоят никакви реални пари. Те и за тази година не са ги събрали и за тази година нямат достатъчно приходи, а искат да осигурят парите за пенсии през плана за възстановяване и устойчивост, през европейските пари, които пък Европа ни дава за конкретни проекти.
Това е което искат да направят те. Искат да направят една голяма измама, с която да направят живота на българите в следващите години много по-труден и много по-сложен, отколкото е в момента. Това, което ние сме предложили още в Закона за държавния бюджет, е 350 милиона лева подкрепа за земеделските стопани през субсидия по критерии от фонд Земеделие, 235 милиона за финансиране на образованието, 180 милиона субсидия за общините, за градски и междуградски транспорт. Спомнете си какво цинично казват от Продължаваме промяната. Ми вдигайте цените на билетчетата, след като ги няма парите. 250 милиона лева сме предложили да има субсидия за общините, защото Продължаваме промяната показва изключително некоректно отношение към общините. Показва, че общините за тях нямат значение, не дават пари нито за възнаграждения на служителите, нито за инфраструктурни проекти. 182 милиона почти предлагаме да се увеличат средствата за полицията, за МВР. 50 милиона сме предложили за целево подпомагане за нуждаещите се български граждани за отопление през есенно-зимния сезон. Всеки един от вас в тази зала много добре знае, че ни чака тежка зима и че цените ще се качат. Но Продължаваме промяната не мисли за това. Продължаваме промяната мисли за това как да изкара в момента изборите и затова обещава по 25 стотинки на литър за всички, по неясно какви критерии и по неясно как точно ще се случва това от 1 юли. А вече всички добре знаете, че тези 25 стотинки отдавна влязоха в цената и всъщност няма да бъдат никаква помощ, но затова ще се изхарчи 150 милиона лева, толкова са предвидени в бюджета, вместо да се дадат пари за отопление през зимата, което ще бъде изключително нужно за всички български граждани. Така че не позволявайте да бъдете заблуждавани, не позволявайте да от екрана да тече такава риторика, че ние сме били против бюджета, че заради нас бюджета бил спрян. Искам да ви уверя, че в тази седмица, в която ние не влязохме в залата на Народното събрание, в нито един момент в дневния ред на Народното събрание нямаше бюджет. Законът за бюджета влиза едва следващата седмица. И влиза следващата седмица, защото Асен Василев забави внасянето на този бюджет. Този бюджет беше внесен на 8 юни и той ще излезе от Народното събрание, вероятно на 28-29 юни. Най-бързото приемане на бюджет до сега, за 20 дни. Но той можеше да го внесе, разбира се, още през май, но нарочно не го направи, за да може днес фалшиво да обвинява опозицията за това, че той самия е неспособен да управлява и е неспособен да направи бюджет, който да издържи повече от няколко месеца, защото вие си спомняте, че държавният бюджет за 2022 година беше приет през февруари. Днес сме юни и неговият бюджет от февруари вече не издържа, вече не е актуален през юни. Можем само да си представяме какъв ще бъде този бюджет от юни през октомври. Най-вероятно отново няма да стигат парите и отново няма да са предвидени нито компенсации за бизнеса, нито помощи за хората, които ще имат нужда през зимата. Така че очакват ни избори. Не позволявайте демагогията и анти-ГЕРБ пропагандата да продължава, защото ние имаме с какво да се гордеем, имаме нашите постижения през последните години, имаме най-добрия отбор, който може да предложи на България стабилност и разумно управление. Разчитаме на вашата подкрепа. Победа! Гледам ви и се радвам. Понеже са събрани не само много хора, а събрани нормални, честни, мислещи хора. И от друга страна ме е болно. Защото ако слушаме някои партийни активисти, това е сборище на мутри, мафиоти, хайдути и разбойници. Вярно ли е? Я да видим, има ли мафиот тук да си дигне ръката, да го видим. Има ли някъде? Не виждам дигната ръка. Я да видим. Това, приятели, е от безпомощност. Това е от безпомощност. Като не можеш да намериш друг аргумент против отбора, който очевидно е по-добър от тебе, не остава нищо, освен да им лепнеш някакъв етикет. Ама това означава, че няма какво друго да кажеш.
Това означава, че си стигнал до състояние на безпомощност. Аз няма да ви говоря за управленските безобразия на кабинета Петков. Затова мога да си говори дълго, сигурен съм, че един ден всички безобразия ще бъдат описани в събрани съчинения в 12 тома. Не му е дошло времето още. А и този кабинет работи още. Искам да ви споделя друго. Гледам преди няколко дни младите хора, събрани около парламента, които веят знамена, табели, които пише: ние сме против мафията, ние сме против корупцията. И аз се замислих. С тези хора нямаме спор. Но ние сме против мафията. И ние сме против корупцията. И ние сме за ускорено икономическо развитие. И ние сме за ускорена дигитализация. И ние сме за модернизация на страната. Как се стига до там? Събрани млади хора да ни ругаят за нещо, в което и ние вярваме. Първо. И второ, мили млади хора, вашите политически представители контролират цялата държава. Президента, Народното събрание, те имат правителството. Защо не счупихте гръбнака на корупцията? Какво се случи последните 7 месеца? Защо няма един смислен закон, който и ние да го подкрепим, понеже сме против корупцията? Един! Един няма! Това се казва съвременна митологизация. Митовете обичайно са някъде в миналото. Ние в момента си създаваме съвременни митове. Народните представители на ГЕРБ пречат на правителството да гласува законите, свързани с плана за възстановяване. Ама те не са написани. Какво да гласуваме? Те не са написани. Тази седмица, която отминам, тя ще остане в историята. И не е заради това, за което си мислите, че е паднало правителството. В историята на България са се възкачвали, са падали за зло или за добро различни правителства. Това, разбира се, е важно събитие. Не е заради историческото решение на Народното събрание от вчера. То е историческо. Има една друга причина. Това се изучава по политически науки и ще бъде част от съвременната история на България. Какво се случи преди 2 дни? Това не се е случило до момента. Първо стигнахме до там опозицията да определя дневния ред. Не правителството. Опозицията. Опозицията. Повтарям, опозицията. Другото, по-важното. Последната една година всички говорещи глави по телевизорите, всички учени, социолози, политолози, анализатори твърдяха, че България има безспорен консенсус. 70, ако не 80% от българите са против това България да даде шанс на Република Северна Македония да отвори пътя към Европейския съюз. Всички лидери, всички политически представители удобно отбягваха темата, за да не си навлекат народния гняв. Случи се това, че един човек имаше смелостта да разбие това мним консенсус. И този час се оказа на следващия ден, че политическите сили се състезават в това, кой ще е по-първи, давайки шанс на Северна Македония. Кой ще е по-първи и кой ще е по-заслужил. Е, такова нещо не се беше случило поне последните няколко десетилетия. Впрочем, ако някой ви говори за лидерство, е, това се казва лидерство. Защото за да управляваш, трябва да си опитен, трябва да знаеш, трябва да можеш. Но преди всичко. Преди всичко трябва да си лидер. Няма да коментирам лидерските дефицити в другите партии, ние лидер си имаме. Много тежки задачи има пред нас. Ние няма какво да укрепваме партията. Тя, видимо, е достатъчно добре укрепена.
Но първостепенна задача, която говорим за нас, е да върнем подкрепата на тези хора, които сме загубили в годините назад. Трябва ни още. И дано повече хора да разберат, че всички лъжи, изговорени последните две години, са лъжи, и ние да получим пак тяхната подкрепа. Да имаш самочувствието. Да имаш самочувствието да управляваш. Хайде, може да не е с половината от гласовете. Трябва да имаш поне една трета. Първият закон на Дончев. Поне една трета. С една четвърт не става. Поне с една трета. Това е нашата задача. Имаме обаче друга задача. Коментаторите казват как да сглобим различните политически партии. Как да ги сглобим? Грешен въпрос. Грешен въпрос. Първата задача е как да сглобим обществото. Защото я докараха до там България да има няколко групи, които се карат помежду си. И се мразят и се ненавиждат. Първата задача. Как да сглобим обществото. Защото България прилича на група туристи, планинари, загубили се в мъглата, които спорят на къде да тръгнат. Наляво, надясно, напред, назад. Най-голямата задача. Да им покажем пътя. Благодаря. Добре. Браво. Един виц преди да почне. В партиен виц. Защо Борисов и Дончев 20 години карат заедно? Защото Дончев казва: Борисов стоеше винаги по-високо от мен. А Борисов отговарял: Дончев виждаше по-далече. Сега вече сериозно. Между другото, уважаемите медии, на които се радваме, че са тук, ако имат въпроси, могат да ги зададат веднага, но пред хората не, после се бутаме навън. Първо да благодаря на Отеца, да благодаря на Светия Синод. В Монтана има един прекрасен храм, Свети Дух. Помагали сме за него. Прекрасен храм, перлата на Северозапада. И бидейки сутринта в него, защото в закона пише: без Господа нищо не може да се направи. Амин. Така че важното, което направиха нашите свети отци, патриарха, синода, владиците, първи, прозряха колко е важно за Западните Балкани, защото православните народи почитат своята църква. Те първи дадоха пример и признаха Македонската православна църква. Затова ние в проектобюджета и нашите депутати ще отстояват до край за църквите, манастирите, джамиите, синагогите, католическите храмове. Това безумие да се плаща индустриален ток. Безумие на те антихристи би ги нарекал. Да бъде компенсирано с 6, 7, 8 милиона, колкото там излиза. А това можеше само с едно решение да стане бито и да не фалират църквите и манастирите. И джамиите, и всичко останало. Така че надявам се депутатите да го отстоят. Кмета Живков вчера имаше авария на самолета, там са 14-15 кметове в Осло, снощи ми се обади. Помоли да поздравя от него име, защото просто физически не мога да се приберат в България, иначе щеше да е тук до нас. И ми напомни колко неща, освен
Общинския съвет, кметството в Монтана сме подпомогнали ние. Най-ключовото от всички и от всичко е пътя Ботевград, Мездра, Враца, Монтана, Видин. Този път, уважаеми медии, вече щеше да е на 90% готов. Оказа се, слушайки вицепремиера Гроздан Караджов, че само за да не оня отсреща, оня е президент, да не разплаща на фирма. Нито една лъжица асфалт не е сложен. Разруха по българските пътища година и половина. И от добре, че беше тоя вод, да разбереме, че всичко е било само за пари. Корупция. И понеже с Томислав си говорихме дълго за тези няколко хиляди души, безспорно млади, безспорно интелигентни, но не, че ние нямаме, Томиславе, тук ни е спора. Просто ние не организираме протести, затова така. Иначе, може изкараме и по-умни, и по-красиви. Нали, драго? Така. Всъщност се оказва каква корупция е била в правителството. Уважаеми медии, те говорят само за постови пари, за нищо друго. Само за това. Кой на кого и как да даде и да вземе. И колкото и услужливо да ги брани. Всъщност става въпрос само за корупцията. И аз искам тези млади хора, като се замислят, да видят всъщност защо горивото е толкова скъпо. Рафинерията е руска на територията на България. Работи на Ишлеме. Защо? Петролът е руски, най-ефтини, сибирски. И всичко по документи се изнася извън България и не се плаща данък. Преработка на Ишлеме. Що? И след това с влакове през Сърбия, близо обратно в България. От всеки литър се краде над лев. Над лев. И ние го повтаряме вече две седмици. Обаче водещи журналисти този въпрос сякаш не ги интересува. Е как ще ги интересува, бе? 300 милиона ви крадат на месец! Я си ги представете в чекмеджета, защото аз съм се заклел, че злато никога не съм имал. Я си ги представете на месец, вече една година. А? Представете ли си колко сте ограбени? Уважаеми. И аз не искам да обиждам никой. Само задавам въпроси, опровергайте ни, че не е на Ишлеме и че не се изнасят парите извън България. А там през офшорките, разбрахме кои имат Пандора или там къде беше. Ако ГЕРБ управляваше, горивото щеше да е максимум на цената, която беше. Плюс, минус, пазаре, стотинки. Толкова. Питам, уважаемите медии, когато Кирил Петков казва, привнесена ми инфлацията. От кой? Кой ти привнесе инфлация? На коя стока е привнесена инфлацията? Да питаме. Горивото се произвежда в България. Нафта, бензин, мазут, битум. Всичко е в България. Кой ти привнесе? Инфлация. Кой? Откъде дойде? Като всичко е българско. Тока. Произвежда се в България. Фаец Козлодуй в Мариците. И фотоволтаици и веите. Кой ти привнесе инфлация, бе? Всичко е българско. 100%. На кое? Ако не беше изпуснал, това го казвам с понечета там, какво сте написали, всякакви кризи, ние просто тази криза нямаше да допуснем. Нито щях да дам се дигне тока, нито горивата. Оттам хляба, реколта на места, рекордна вече. Ечемика го взенаха. Дали Ормана Гюнай ми каза, че 740 кг от декар ечемика. Те дори почнаха говорят глупостите си за продоволствена криза.
И не помните ли, че щяха за милиарди да изкупуват жито? Добре, че и това не направих. Да има на всяка маса, трапеза, хлебец. Зверски пиар. И нула. Това било успешно. Олиото 6,70. Ти си на второ място в Европа по производство на слънчоглед. Как ще ти привнесат инфлация като слънчоглед в България? Хиляди, хиляди декари слънчоглед е толкова са. Висок. Това привнесе на инфлация, уважаеми медии. Окей, разбирам. Няма да споря с вас. Айде отворете, това ще го прочета, за да мога да ме цитирате. За последната година риска за фалит на държавата, измерен от международните финансови пазари, се е удвоил. Вие ми говорите за успешни управления. Не случайно. Само преди 5 дена, които вие много внимателно заобиколихте. Не беше новина. Сен Василев изтегли искането да изтегли 2 милиарда евро, приблизително 4 милиарда лева, дълг. Знаете ли защо? Две са причини. Лихвите, продължавам да ви го чета това, за същия период лихвите по дълга на България, оценено от пазарите, международните, не от Борисов, не от който и да било, е нараснал десетки пъти, уважаеми медии. Това го пише там. Други. И сега, когато преди малко разбирам, вече понеже корупцията избоя, освен Гроздан Караджов, госпожа Нинова казала сега, че Радев искал да е управляващия в сянка, Кирил Петков напред. Как обвинения страховити в корупция помежду си. Хубаве, я да питаме, ако вие сте знаели заготвена такава корупция, що не сте казали тогава? Що не сте говорили досега за нея? Всички сте в кюпа. И тук пак се връщам на 2 милиарда. Асен Василев е усетил какво ще се случи при разпадащата се коалиция. Защото не ГЕРБ. Коалицията сама се свали заради корупция и не даване пари на едни или други да ги откраднат. Затова се свали. Що? Ние с 59 депутати как ги свали? Разбирате ли? Тези обвинения тези дни показаха колко гнило на повърхността е всичко това. И аз, Томиславе, съм убеден, че тези млади хора, както ходят да ги защитават, те ще дойдат и ще ги бият с камера. Когато разберат за какви пари са се облагодетелствали. Двата милиарда евро не ги изтеглих, уважаеми медии, за да ви дам синхрони. Двата милиарда евро не ги изтеглиха, защото служебното правителство на Румен Радев да няма какво да харчи, юли месец да останеме без кеш в държавата. Да не може, както не можаха да платят пенсии миналия месец и си измислиха кризата в пощите, за да могат да събират, да дават на пенсионерите пенсии. Юли месец това ще го няма. И ако не го направят, Радев си издъни със служебното правителство. Вече виждам как медиите се отмахнаха от него. Вече не клечат пред президентството. И да се сгромоляса и Радев, както ГЕРБ. Само че и тоя пъклен план няма да им стане. Защо? Събрах онази сутрин и аз благодаря на Томислав. По негови си е начин успя да ви каже всъщност какво ни струваше всичко това по темата Северна Македония. Но ако ми позволите, за да дам синхрони на медиите, знам кой им е важно, ще
довърша за бюджета. Те искат ние да им провалиме бюджет. Тук правя уточнение. По-слаб, по-нескопосан, по-небалансиран, по-вкарваш в катастрофа до година и по-до година държавата, не може да се напише. Както Томислав ви каза, господин Петков излиза и говори, че парламента и ГЕРБ му пречат за плана за възстановяване, че имало да се приемат закони. Няма нито един внесен закон. Няма нито едно нещо привнесено, което ние да гласуваме. Само приказки. Затова този бюджет ние сме вкарали допълнително. Парите за църквите, джамиите, манастирите. Вкарали сме за лекарите. Вкарали сме това, което сме обещали за полицаите 20%, пожарникарите, за военните. Но този е дебалансиран бюджет. 15% за пенсионерите сме вкарали. Повтарям, смисъла на закона за държавния бюджет е философията на управление. И как да направиш и археолозите, и културтрегерите, и спортистите, и военните, и полицаите, и всички да получат необходимото за следващата година. Те затова го правят, уважаеми медии, на по 3 месеца. Да не мога да им фанете краищата. Никой да не разбере какво правят. Те имат една мантра и едни да те викат, другите са корумпирани, ние сме честни. Само, че ние ви даваме вече доста факти. И последната една седмица, без ГЕРБ, веднъж да обиди, да посочи някой с пръст. Нито веднъж. Те помежду си така се дерат, така си изкарват кирливите ризи, че да изгледат и да кажат, че те са чисти, неопетнени, не са корумпирани, дори е обидно. Това, което ви чете, Георг, то просто няма какво го коментираш. Госпожа Нинова казва, ако един патрон си изнесе от България, аз си дам оставка. В същото време, пред Гардиан, защото е в Лондон, Петков казва, ако дойде Радев, ще спреме износа на оръжие. И се налага вчера Министерски съвет, през съобщение, да се опитват да обяснат на медиите всъщност, че тези глупости не са глупости, а така изглеждат, че са глупости. Абе, ония ден ми пуснаха през съобщение, аз умрях да се смея, даже го пратих на французите. Френското предателство пише в официално съобщение на пресцентъра на Министерски съвет. Френското предателство, а не председателство и тяхното предложение. Аз мисля, че по темата, така че за бюджета завършвам, и да не приемат нашите предложения, и да не приемат, с ясното съзнание, че това е лош бюджет, но да не им дадете да се възползват, да кажат, защото те по други причини няма да имат пари. На 1 юли за пенсионерите и за останалите. Ще гласувате за всяко тяхно предложение заради хората. След няколко месеца, когато има ново правителство, ще направи нова актуализация, ще се балансират нещата, надявам се, до тогава на народа да му дойде, дето се вика, повече разум и да види за какво става въпрос. До година и по-до година, с по 3,5-4,5 милиарда, повече бюджета, които трябва да плащаме, при исканията на всички сфери, учители, лекари, полицаи, държавата ще влезе в фалит. При тези лихви вече на пазарите. Там пише, Борисов решава всякакви кризи. Това е само... Ние си го мислиме така. Всичко е Божа работа, но Господ казал, помагам, но в кошара не вкарвам. Вие се оправете с този бюджет, който ще бъде подкрепен от нас.
за да им избиеме зъбите на приказките, че видите ли, заради ГЕРБ няма пенсионерите да получат пари. Но обяснете на пенсионери, че сега като направят всичко това, риска да случи както в Унгария преди 15-ти на години, да светнат всички системи в червено на фалит и може да стане 97-ма година да получите по 3 долара на месец. Затова се говори винаги за балансиран бюджет. Ние няма да го допуснем, защото казах, горива, ток, ще свалиме инфлацията, ще решиме много въпроси. Стига да има разум. Затова, както виждате днес, аз епитети не слагам на никой. Точно обратното. Преди няколко дни Петков замина за Брюксел без решение на парламента, без решение на Министерски съвет. Това беше голяма излагация и за него, но и за българите. Всички демократични, да не говоря с имена, държави не ми е в стила, но както той вика, ми викат, те ми викат, Бойко, Ливе Бойко, викат ми. Решете проблема. Това искаше да ви каже Донче. Аз благодаря на 59 депутати, за разлика от ПП-тата и другите, които едни ги нямаше, едни въздържали, едни за 20 души от БСП въздържали се, пък щеха да напускат коалицията, ако ветото падне. Благодаря ви, че вие бяхте истински европейци. И когато никой не смееше да го произнесе това на глас. Снощи гледах новините и така се забавлявах. Ама толкова се забавлявам с вас, уважаеми медии. Ама толкова сте сладки. Христо Иванов и да, България взели историческото решение с 12 депутата. Абе, толкова сте готини. Толкова размивате хората. А в същото време не стоят ВМРО, с които сме приятели. И аз ги уважавам, обичам ги, те са готини. Стоят пред моята къща. И аз след това му държам да не се сбият, защото те са наши приятели. А що не са пред Христо Иванов като историческо решение? Но има една приказка за истинската майка. Знаете, тая притча, спорили две жени, че е детето. Коя е майката? Извадил ятагана и казал, ай ще го разрежа на две, ще имате по половинка от него. Соломон. Истинската майка казала, а вземи го. Иначе го разрежа. Той казал, ти си истинската майка. Това нямаше да се случи. Но когато разбрахме, че те пак искат да са просто героите, смелите, когато се бяха скрили и нямаше да стане. Как добре, внесете го вие. Катя Захариева направи много. Писа жената. Но факт е, благодаря на Христо Иванов, че вчера ми се обади и каза, благодаря, това без тебе нямаше да стане. Това също е почтено. И той показва, че е почтен човек. Но уважаеми, медии, целият Запад това го знае. Този път Запада го знае. Този път лъжите Борисов и Митрофанова ме свалиха заради Македония. Ако знаете подробностите, също се забавлявате много. Какво му отговорен? Защото Митрофанова, уважавана посланничка от мен, както на всяка друга държава, седи от дясната му страна в кошарката на парламента, казва се Корнелия Нинова, която държи на Газпром, държи, че Русия е приятелска държава. Това Митрофанова, бе, какво възраждане, къв коце. Корнелия Нинова е до тебе, бе.
И ето, както му помогнахме, всъщност, решихме му въпроса със Северна Македония. Ето само казвам, щом те е страх, пак те е страх, и плашиш, че президента Радев би спрял износа на оръжие за Украина, че би върнал Газпром, входирай един закон за едното, един закон за другото, 67 плюс 59, 130 депутата, и никой няма след това да може без парламент да вземе подобно решение. Така че продължи с геройството и куража, внесите два закона и ние ти ги решаваме. Да нямаш никакъв риск. Що се плашиш? А на президента Радев да знае, че и да се наложи служебно правителство, ще има бюджет и ще го гласувате, освен да не стане като с Македония. ПП-тата не искаха да влизат в залата. ПП-тата не искаха да решават проблема. ПП-тата не искаха да махнеме ветото. Това е истината. И сега, ако се страхуват от Газпром или от въоръжението за Украина, да внесат проектозакон, ще бъде решен тази седмица. Бюджет ще има, лош, калпав, но ще има, и той ще бъде приет, понеже ги плашат пенсионерите, че видите ли, от 1 юли. Защо не вкарахте бюджета преди 20, 30, 50 дена? Карват го сега, но Деси е поискала понеделник е комисия и малките бюджети, вторник извънредно заседание, това да предадете на всички пенсионери, сряда гласуване, ние с пълно мнозинство имахме в парламента, така не сме приемали бюджет. Сряда прият бюджет, четвъртък плащат на пенсионери. Спрете да лъжете. Всичко друго мога ви проста. Обиди, квалификации, живота показва. Ако ние бяхме корумпирани, лоши, мафия, нямаше във всеки град, всяка събота да излизат. Ето, ако искате, ги изкарам отпред на площада, ще са колкото пред парламента. И ще викам море от хора, море! Моето предложение е за здрав разум. Света е в криза. Света е в страховита геополитическа криза. Спрете с квалификацията. Не ме интересува какво мислите за мене, за вас. Това е без значение на България и трябва нормално, дясно, центристко, социално, разбира се, управление. И виждате, че може и има парламентарни сили, които във важните решения да работят заедно и да решават големи проблеми. Говорете си каквото искате. Аз за разлика от вас разсъждавам така. Ако имате 5, 10, 20%, 30, 40%, аз уважавам хората, ГЕРБ уважава хората, които са гласували за вас. Тяхното мнение е важно за мене, не моето. Ако искаш да кажеш на тези хора в Монтана, че са мутри и мафиоти, и някой насила ги е завел днеска тука. Извинявайте, оценките ни се дават на избори. И ако не бяхте излъгали с машините, резултата го виждате. Не може всички социологически агенции да дават такова предимство винаги на ГЕРБ, машината да обратно. И това ще го докажем, но днеска е друга темата. Нещо да не пропусна. Спокойствие. Ако направят, понеже знам, че това е въпрос, ако успеят да направят правителство, есента и зимата ще катастрофират така, че ГЕРБ ще се върне с пълно мнозинство. Ако имат разум, ще отидат на избори, ще се преброиме в зависимост от вота на хората, от оценката на хората, а не между личностите ни оценки,
на базата на програми, за да се знае. Ние сме за еврозоната. И тук, мили българи, вчера, ако ГЕРБ не беше падал от власт или ако ГЕРБ беше в управлението вчера в Брюксел, Пленкович щеше да получи след нас членство на еврозоната. Аз вчера му се обадих, той ми благодари и каза: хвала, братко, за всичко. Хърватия вървеше след нас. Румъния отпадна. България беше водеща. Тогава влязохме в банковия съюз, чакалнята. Вчера България щеше да е в еврозоната. Благодарение на Кирил и Асен няма да видите еврозона, докато... Не знам. Айде. Така че, честито на хърватите, а нашите братя, хвала на премиера Пленкович, хвала на хърватския народ. Ние ще стоиме тука и още си говориме за референдум за евро. Вместо да сме там, при белите държави. Вчера щяхме да сме там. Това и политически беше договорено. За съжаление, си стоиме тука, където явно на цикли се връщаме. И така. Имате ли въпроси, медиите? Уважаеми? Аз, нали, на синхрони съм го направил този път. Добре? Защото аз ви уважавам. Аз знам какво ви говорят слушалките. Аз знам какво ви казват. Правете Христо герой. Правете Кирил Петков герой. Верно, Бойко свърши работата. Вие знаете. Ама те трябва да са. И аз ги питам те от ВМРО. Защо не отидехте там при другите, нали? Те са историческите решения взели. Както и да е. Имате ли въпрос? Ми аз ако имах остров да съм там, аз, моя остров е Банкер. Там ме арестуват, там идват гостите, там съм се родил, там ще живея, там ще умра. Ако е казал гост. А тези с... Това го е чел в Google някъде. И после гърците го опровергаха, защото се оказа, че си дори защитен. Но днеска, малко съм като Иванчо, той е дошъл инспектор, а той много псувал. Селско момче. И учителка да му казва: няма да взимаш никакво отношение днес, ще направиш беля да изложиш пред инспектора. И в един момент, какво се случва? Дига ръка, дига го инспектора, дига го. И той казал: аз днеска няма да псувам. Обаче утре. Така че и ние нека им дадеме шанс да мислят трезво. Аз откъдето трябва съм се оттеглил. Аз мога да си помагам по този начин на партията и на колегите, колкото си искам. От тук нататъка той да мисли къде ще отиде. Защото с тези проектозакони, които предлага и които предатели са подобни на Рашко хора, утре ще го подгонат него. Не нас. Благодаря ви, че бая жега. Това искам да предадете на всички ваши приятели, съученици, са студенти и да им кажете, че това може да се избегне. Благодаря. Да, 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 да